Нови мерки или зелени сертификати в очакване на решение? Какво казват от Здравното министерство за ситуацията и свободните места в болниците? Злоупотреба за над 8 милиона лева от парите за екскурзии на учениците. Проверка на Просветното министерство откри, че парите ги няма, но и екскурзии не е имало. Едно от местата, където по документи се почиват ученици, е Кранево. Виждате за каква кочена става въпрос. Кочена. Рекордна инфлация от началото на годината. Храните поскъпват, отоплението, учебните и здравните услуги. Кога ситуацията ще се нормализира? Премиерът на Испания иска да забрани най-древната професия. Да премахнем проституцията, която поробва жените в нашата страна. Добър вечер, това са късните новини. Експертен съвет по епидемиология заседава извънредно днес, за да реши как да ограничи разпространението на заразата от COVID-19. Решението обаче ще бъде обявено или утре, или в сряда. Здравният министър определи днес в сутрешния ни блок ситуацията като сериозна. И така, сериозно затягане на мерките или зелен сертификат, коя идея е по-вероятно да се наложи? Вижте от Цанка Николова. Ситуацията в страната е много сериозна и напрегната, каза в сутрешния блок на БНТ здравният министър. Нарастващия брой на заразените, на случаите с заразени с COVID и нарастващия брой на заетите легла, в това число интензивни легла, налага да се предприемат допълнителни ограничителни мерки. Решението да се затегнат ли мерките или да се въведе вход с зелен сертификат, Кацаров остави на експертите, дори не участвал в дискусията. Защото не искам да влияе по никакъв начин на решението на експертите. За да няма никакво съмнение за някакви политически влияния. Епидемиолозите не пожелаха да разкрият дали мерките ще бъдат затегнати или зеленият сертификат ще стане задължителен за влизане на обществени места. Разбира се, те могат да бъдат приложени както алтернативно, така и кумулативно мерките, които са предложени. Най-успешната вакцинацията е такава, каквато е в момента. А другата възможност, единствена, която имаме, са физическите ограничения. В София свободните COVID легла са 234. От тях само 31 са за интензивна грижа. В Първа градска болница COVID легла в реанимацията няма. Ситуацията е напрегната, но правим всичко възможно да осигурим необходимата медицинска помощ, ако се наложи на някои тежки пациенти. За разлика от София, в Ямбол, който също е в тъмночервената зона, проблем с COVID леглата няма. В четирите болници се приемат COVID пациенти, няма такъв недостиг на легла или пък на персонал. Здравните власти обсъждат зеления сертификат да стане задължителен и за работещите в болниците. Аз съм категорично за. Това може би ще подейства отрезвяващо на повечето граждани в нашата страна. Желателно е медицинския персонал да има зелен сертификат. Тоест, вакцинирани, най-вече държиме медицинския персонал да е вакциниран. Зелен сертификат и за работещите в училищата предлагат здравните власти. Не мога да дам категорично мнение за или против съм за зелените сертификати. Наистина всеки си има собствените притеснения и ние трябва да се съобразим с това и в никакъв случай не можем да наложим нашето мнение. Трябва да стигнем до зелените сертификати, но в училищната мрежа ще трябва време те да се приложат за педагогически и непедагогическия персонал, за да могат да се вакцинират учители. Гратисният период ще бъде около един месец, а според министър Денков 36% от учителите са вакцинирани. Образователният министър подкрепя предложението на здравните власти учениците в общини с над 550 заразени на 100 000 да редуват реалната с виртуалната класна стая. София над 550 за заболеваемостта. Да. Ще се мине ли към... Това трябва да питате Министерство на здравеопазване. Не, аз поне докато бях на срещата, такова нещо не е обсъждано. Образователното министерство подкрепя и предложението при над 750 заразени на 100 000 в дадена община училищата да бъдат затваряни. Очаква се до сряда здравните власти да обявят какви мерки ще бъдат въведени. Скандал на деня, фиктивни ученически почивки и документни измами за милиони. Схемата е хваната при одит на Министерството на образованието на дейността на търговското дружество «Ученически отдих и спорт». Установено е, че за последните две години дружеството отчело близо 293 000 фиктивни нощувки на ученици. Проверка показала, че няма никакво доказателство, че нощувките са се реализирали нито на хартия, нито електронно.
Държавата се чуди къде са сега тези 8 милиона. От дружеството твърдят, че образователният министър е подведен. Софийската градска прокуратура обаче вече проверява изнесените данни. Ето още за казуса. По документи 522 ученика това лято са били на екскурзия в Кранево, в тази сграда. Виждате за каква кочена става просто. Кочена. Работа ми е на ден да минавам поне по 3-4 пъти по тая главната улица, където се намират лагерите. Нямам спомен да съм виждал някакви смени, автобуси, да идва деца, да заминава деца. От МОН са платили общо 4226 лева за нощувки в тази база. Платени, но фиктивни според одита. Че в базата не са нощували ученици от години, доказва и липсата на курортен данък, който трябва да се плати, ако има почиващи в базите. От години наред, поне от 10 години, тая справка винаги е била нулева. Министерството на образованието също не е открило нито хартиени, нито електронни доказателства, че тук и в още редица неизползваеми лагери е имало нощувки, за които са платени държавни пари. Истината е, че това, което видяхме, далече надхвърляше и най-голямото въображение. Става дума за почти 8 милиона лева, които са изплатени към дружеството, без да са на лице нито финансови документи, нито регистри, които да доказват, че реално е имало такива почивки. Отделно трябва да има регистър с имената и рождените дати и друга информация за всяко едно дете. И това не сме видяли, въпреки че ги поискахме по няколко различни начина. В един от офисите на дружеството в Русе, където търсим информация, е заключено. Потърсихме служителите и на обявените телефони. Избраният номер не отговаря. Моля, опитайте по-късно. По-късно служителка обясни по телефона, че в сградата в Кранево, която видяхте, са изпратили на почивка много русенски деца. Екипът ни не успя да открие директор на русенско училище, който да е изпращал деца на лагер в последните години. Заради доброто представяне на дружеството пък, заплатата на изпълнителния директор била повишена. Брутно 10 370 лева месечно. Изпълнителният директор на ученически отдих и спорт отговори писмено. Определи действията на МОН като атака срещу дружеството в политическа битка. Допълни, че данните си противоречат, а информацията е изнесена незаконно. Министър Денков прави това в нарушение на закона, според който одитният доклад трябва да бъде представен първо на ръководството на дружеството за обсъждане с право на коментар, преди да се изнасят данните публично. Обвиненията в документни измами са предположения на министъра и те трябва да бъдат доказани по съответния ред. Министър Денков заяви, че ще предаде данните от одита на главния прокурор и Агенцията за държавна финансова инспекция. Рекордна инфлация за първите 9 месеца на 2021. Цените у нас нараснали средно с 4,8% спрямо същия период на 2020. Инфлацията от началото на тази година е скочила с 3,5%. По данни на Националния статистически институт, само за един месец цените на основни хранителни продукти са се увеличили. Рекорден е ръстът при зелето с почти 12% спрямо август. Яйцата са скочили с близо 5%, а хлябът с 2,3%. При нехранителните продукти сериозен ръст има при учебната литература, която е поскъпнала с над 5%. Дървата и въглищата са поскъпнали с около 5%, а мебелите с малко над процент. При услугите най-голям е ръстът на централното газоснабдяване с 12%. Образователните услуги са поскъпнали с 4%, а лекарските с 0,4%. Служебният премиер Стефан Янев съобщи, че в сряда ще бъдат предложени нови мерки за намаляване на високите цени на тока за бизнеса. Досегашните мерки според бизнеса са неадекватни и недостатъчни. Синдикатите също имат своя визия за промяна на свободния пазар на ток. На този етап отпада идеята големите предприятия да купуват директно ток от държавните производители, като АЕЦ Козлодуй. Съгласно закона, всичките действия като покупки на електроенергия, независимо дали се касае за нормална сделка, дали за технологични разходи или друг вид сделка, трябва да минат през централизирания борсов пазар. Бизнесът обаче настоява свръхпечалбите на енергийните дружества да бъдат върнати като пари обратно на фирмите. Пазара ни не работи. Ние нямаме достъп до електроенергия. Каква икономика? За нови финансови мерки заговори енергийния министър. От всякъде като предприемем по мярка, която спестява
някакви пари. Накрая ефектът ще бъде синергия, която да получим като крайен ефект. Според синдикатите трябва да се помисли и за намаляване на цените на въглеродните емисии, за да поевтинее и тока от термичните централи на въглища. Лесни решения няма. Всяко едно решение трябва да се осмисли, да се огледа от неговата законосъобразност и целесъобразност. Всички събрани идеи ще бъдат описани като конкретни предложения и внесени за разглеждане по време на Съвета на Европейския съюз тази седмица, където България ще бъде представена от президента. Това, което реши правителството, което и вие повдигате, аз ще го отстоявам. Включително ние сме така и в разговори с други държави по отношение на въглеродните емисии. Служебният премиер Стефан Янев поиска и подробен доклад за състоянието на Топлофикация София. Очаква се дружеството пак да получи пари от Български енергиен холдинг. Утре синдикати и работодатели организират национален протест с искане на спешни мерки от страна на държавата, за да се овладеят растящите цени на тока. Как бизнесът оцелява в тези условия? Репортаж на Зоя Велинова. Борил Ташев е собственик и управител на фирма за производство на защитни облекла и обувки. Работят от 30 години, имали са спадове и проблеми, но сега заради растящите цени на тока фирмата е на път да фалира. Последните 4 месеца тока се е увеличил около 50%, като имаме известие, че тока ще се увеличи до 250% до 1 декември. Ние, ако сега плащаме ток за тази база 2500 лева ток, трябва вече да отидем на 4000 лева ток. А декември месец трябва да отидем на близо 10 000 лева ток. Рязко са скочили и разходите им за горива, както и за антиковид мерки. За да оцелеят от фирмата са прибегнали до съкращения. Ако ние съкращаваме хора, намаляме възможността за изпълнение на поръчка. Значи след нас също трябва да тръгне намаляне и ограничаване на трудовите ресурси. Къде да отидат тези хора? Във фирмата не знаят до кога ще издържат при тези цени на тока, но са сигурни, че са нужни спешни мерки за овладяване на ситуацията. За това настояват работодатели и синдикати. Свидетели сме на един ценови шок, който никога не се е случвал в най-новата история на България. Ако не се вземат мерки, ще се стигне до пълен колапс. Утре е насрочен национален протест, в който синдикати и работодатели ще настояват за незабавни компенсации на небитовите потребители заради скъпия ток. И на този фон представителството на Европейската комисия коментира, че шанс да получим авансово пари до края на годината по плана за възстановяване е минимален. Освен това, всяка страна членка може да стопира процедурата, ако смята, че не изпълняваме обещаните реформи. За очакванията и реалностите е от Александър Марков. 2 месеца за Европейската комисия, 1 месец за съвета. Това е максималното време за одобрение на плана. Плащането се прави, ако съветът е одобрил плана до 31 декември 2021 година. Ако съветът не е одобрил този план до тази дата, такова плащане просто няма. Критериите за оценка на реформите и проектите са 11. Има 2 основни цели. 37% от парите да бъдат инвестирани в мерки срещу климатичните промени, а 20% за цифровия преход. Комисията ще приоритизира и за всички държави приоритизира качеството пред скоростта. Относно евентуално ново правителство, ние като институция работим с правителството, което стои от другата страна на масата. Ако ново правителство или парламентарно мнозинство реши да направи промени или да внесе нов план, то те трябва отново да преминат пълно одобрение. Когато някаква заложена реформа не се изпълнява, в този случай плащания по тази реформа просто не се правят. Тоест не получаваме 12,9 милиарда, получаваме по-малко. В случай, че държава членка реши да прави промени по плана, трябва да извърви отново цялата процедура по внасяне, преговори и одобрение, включително и в съвет. България трябва да покрие редица критерии със своя план. За екологичност, върховенството на закона и съдебната реформа са сред най-важните. Трябва да получим положителна оценка по тях, за да започне изплащането на парите. Всяка една държава членка може да реши да задейства така наречената аварийна спирачка, ако реши, че България не изпълнява заложените реформи. Една от обещаните реформи е повишаване отчетността на главния прокурор и ефективността на правосъдието. Ако страна членка реши, че това не е изпълнено и наистина задейства така наречената аварийна спирачка, то Съвета на Европейския съюз ще може с квалифицирано мнозинство да спре парите за България в тази област. И репортаж по сигнал. Заплахи, психически и физически тормоз в детска ясла в София. Разкрива ги аудиозапис, който е направен от родители в 23-та ясла в квартал Лозенец още през лятото, но е разпространен сега.
Едната медицинска сестра и детегледачката вече са отстранени от работа, а от дирекция здравеопазване към столичната община ще сезират прокуратурата по случая. Аз чувам и абсолютно разграничавам гласа на госпожата, която беше отговорна за групата на моето дете. Чувам неговото име, чувам как го навикват без някаква основателна причина. Чува се удар, това на мен ми е съвсем достатъчно. Проблемите в 23-та ясла не са от днес. Твърдят родители и разказват за практиката малките деца да се затварят в отделна стая като наказание. Моята дъщеря какво започна да прави? Тя взимаше играчките, които имаше, плюшени играчки, и ги носеше в наш такъв дрешник и ги затваряше и им казваше, че ще стоят там. Това беше един от признаците, че такова нещо се случва в трета група. Включително една майка ми разказваше, че детето категорично е обяснявало, че е затворено там. Чисто като родител съм възмутена. Също като администратор по същия механизъм съм възмутена и ще предприема действия последващо този материал да бъде изследван от компетентните органи. Директорката на яслата е на този пост от август. Към момента на записите е била медицинска сестра. Разбира се, че не е нормално. И не ги подкрепям точно тези неща. Какво е направено до момента по случая? Медицинската сестра Гахова и детегледачката Макавеева вече са отстранени от работа. Другата медицинска сестра Динева пък е получила дисциплинарно наказание за една година. От дирекция здравеопазване към столичната община вече подготвят жалба към прокуратурата. Родителите настояват и втората медицинска сестра да бъде отстранена от работа. Искат и постоянно видеонаблюдение във всички детски заведения. Турският корабособственик на Верасо не се отказва от плавателния съд, но предвид състоянието му няма да изпрати екипаж, съобщиха от Министерството на транспорта. Българските власти са уведомили собственика, че утре започва разтоварване на кораба, за да се избегне екокатастрофа. Според прогнозата за следващите 2-3 дни, времето ще позволи такава операция. Вече са отстранени всички паднали предмети и опасни материали, поставени с допълнителни котви. Тъй като машинното отделение е наводнено, вратата на хамбара ще бъде отворена с външна хидравлика. Сухият карбамит ще бъде прехвърлен на надуваемите баржи, осигурени от Европейската агенция по морска безопасност, а на пристанище Варна-Исток ще бъде претоварен в контейнери на БДЖ. Втечненият азотен тор ще бъде изпомпан специализиран танкер. От Екоминистерството уверяват, че към момента няма сериозно замърсяване на морската вода в района. Сега към една съвсем по-различна тема. Все по-рядко трафикантите на хора прибягват към насилие и заплахи като методи за склоняване към проституция. По мнението на специалисти, в повечето случаи жертвите са обвързвани емоционално или финансово с насилника си. Според вътрешния министър и председател на Комисията за борба с трафика на хора, трафикът на хора остава сериозна заплаха в страните от Европейския съюз. Според вътрешния министър, борбата с трафика на хора е национален приоритет. Акцент в работата на службите е превенцията и информирането на хората, как действат трафикантите и как да разпознаем жертвите. Трафикантите продължават да разчитат и към настоящия момент на все по-меки в кавички методи за въвличане. Използват измама и заблуда все по-често с средствата на информационните технологии и социалните мрежи. Жертвите на трафик с цел сексуална експлоатация през миналата година са 336, като почти всички са жени. Към момента ГДБОП съвместно с партньорски служби работи по 21 групи за трафик на хора. Нашата страна е източник на онези хора, които се трафикират предимно с дестинация в най-богатите страни в Европа. Това са Германия, Белгия, Нидерландия, Австрия, Великобритания, Франция и Швейцария. И особено към тези държави, където проституцията е легализирана. Добър психолог, който подхожда индивидуално към всяка жертва. Това най-често е профилът на трафиканта. Един от методите, които най-често използва, е така наречения лавър бой. За него характерното е това, че жертвата дотолкова се влюбва в насилника, че е готова на абсолютно всичко, включително и да проституира за него, само и само да бъде заедно с него.
От днес, Европейския ден за борба с трафика на хора, започва вторият етап на кампанията, която реализират Националната комисия и ГДБОП. Целта е повишаване на информираността за трафика на хора. Кампанията е под надслов «Не си играй със съдбата им» и е насочена към крайните потребители на сексуални услуги. Как Испания се бори с проблема? Испанският премиер обеща да забрани проституцията в страната. На Конгрес на социалистическата партия Педро Санчес заяви, че професията поробва жените. В Испания проституцията е законна от 26 години. Според данните на ООН, Испания е третия по големина център за проституция в света след Тайланд и Пуерто-Рико. За 26 години Испания си спечели славата на бордея на Европа. Премиерът Педро Санчес обаче е решил да сложи край на това. Твърди се, че около 400 000 жени, предимно от по-бедните европейски държави, Африка и Латинска Америка, работят като проститутки в Испания. Според законите на страната, изпълняването на професията не е незаконно, освен ако е по принуда и ако се практикува на обществени места. Поемам ангажимент, който ще изпълня – да премахнем проституцията, която поробва жените в нашата страна. Само през 2017 в Испания са разкрити мрежи за трафик с 13 000 жени. 80% от тях са били експлоатирани против тяхната воля. Според разследващи испански журналисти, трафика на жени осигурява дневни приходи за мафията между 7 и 8 милиона евро. Трафикът на жени е основното робство през 21 век. Изкореняването на проституцията в Испания беше заложено още в предизборната програма на Санчес преди 2 години. Някои от коалиционните му партньори обаче са против. Поддръжниците на проституцията твърдят, че откакто е узаконена в Испания, за много жени живота е станал по-безопасен. Проучване показва, че всеки трети мъж в Испания е плащал за сексуални услуги. За 78% от испанците проституцията е неизбежна в съвременното общество. Русия прекратява дипломатическите си отношения с НАТО. От 1 ноември Москва ще преустанови дейността на представителството си. Ще бъдат отменени акредитациите на служители на НАТО в Русия. Мярката е в отговор на спрени акредитации на 8 руски служители в НАТО. Новината беше съобщена от руския външен министър Сергей Лавров. Той допълни, че при нужда НАТО може да контактува с Русия чрез посолството й в Брюксел. От Алианса заявиха, че не са уведомени официално за решението на Москва. Отношенията между НАТО и Русия са обтегнати от анексирането на Крим през 2014 година. А за почитателите на комикси и кино излезе трейлера на новия филм за Батман. Този път в ролята на супергероя ще влезе Робърт Патисън. Новината, че актьорът, прочул се с ролята на вампир, сега ще бъде човека Прилеп, предизвика противоречиви реакции. Патисън поема ролята от Бен Афлек и считания за най-знаков Батман Кристиан Бейл. Като жената котка ще видим Зои Кравиц. Колин Фарел е злодеят Пингвина. Новият филм за Батман ще излезе по кината през следващата година. И завършваме с новина от света на спорта. Олимпийския огън на зимните игри през 2022 година в Пекин беше запален днес в Древна Олимпия в Гърция. Огънят пламна с помощта на специално параболично огледало, което улови слънчевите лъчи. Това стана на алтара на древногръцкия храм на богинята Хера. Сега този огън има да извърви един доста дълъг път. Спокойна нощ! Не, не.